Денят започва сега 8 минути преди 9 сутринта. Продължава така с тема здравеопазване. Повече пациенти и повече дейности. Това спасява болницата в Бяла от дългове, но пък поражда необходимостта от повече кадри, които да се грижат за пациентите и да подпомагат администрацията на здравното заведение. Необходими са санитари и администратори, които да получат специфично обучение за работата, която им предстои. И болницата успява да се възползва от възможностите, които предоставя за това схемата Младежка заетост. Благодарение на нея близо 800 младежи от област Русе ще намерят реализация. Общия бюджет на схемата е 35 милиона лева и е с продължителност до 31 октомври тази година. Диана и Багряна работят в болницата в Бяла от месец и половина, но са тук от миналото лято. Преминали са половин годишно обучение по схемата Младежка заетост на оперативна програма Човешки ресурси, управлявана от Министерството на труда и социалната политика, и сега са на служба тук. И двете имат 5-годишни деца и са без работа от години. Диана посреща пациентите, а Багряна се грижи за движението на документите на болните. Преди да започна тук, 6 месеца бях без работа. Ние живеем в малък град, в която много трудно по принцип да си намериш работа, и за младежите, които са, е много трудно, и затова Бюрото по труда ни съдейства, за да можем да си намерим работа. Двете жени се регистрирали в Бюрото по труда в Бяла като безработни през пролетта на миналата година. На 6 юли от Бюрото по труда ни се обадиха, че има такава програма, Младежката заетост, и ни предложиха работа и ние се естествено съгласихме. Наставникът Димитър Димитров работи в болницата повече от 20 години. Днес е началник на медико-информационния отдел и отговаря за цялата административна дейност. Вече е обучил много стажанти, като Багряна и Диана. Важното са две неща. Доверие да се спечели между двете страни още от самото начало. Второто е и търпението на обучителя. Схемата дава възможност на работодателите от реален сектор да наемат младежи в две основни направления – стажуване и обучение по време на работа. Обучението е свързано с спецификата на конкретната работа, която ще се изпълнява. При санитарите, примерно, е по един начин, при административните длъжности е по друг начин. Докато при санитарите, общо взето при тях обучителите са старшите медицински сестри на отделенията, които просто им налагат тия изисквания, които са наложени към всички останали. В начало бях притеснена, защото всяко ново начало е трудно. Но след това, с течение на времето, притеснението отихна. И нещата почнаха да се подреждат. Случват се, подредиха се, да. Кога така за себе си взе решението, че можеш да продължиш работа тук? Месец и половина-два след това. След като стартира програмата, месец и половина-два след това исках, имах желание. И работодателите и стажантите са категорични, че периодът на обучение им е полезен не само за усвояване на бъдещата работа и свикването с нея. В принцип, тя в медицината термина го показва, че е скрининг за заболявания. Тук е скрининг за кадри, така да се каже. Хора, които в продължение на няколко месеца работиха при нас, и на базата на това, което виждаме в тях, то основното е желание, защото няма научени хора, които да дойдат тук. Когато ни дадоха сертификатите за успешното преминато обучението, и тогава ни предложиха да останем на работа, се зарадвахме много. Радост, щастие, коледен, новогодишен подарък. Всичко ни беше това. Сътрудничеството между Бюрото по труда и болницата в Бяла е постоянно поради необходимостта непрекъснато да се търсят нови работници, които да се грижат за нарастващия брой пациенти. В момента върви програма с 9 човека санитари и още една програма с 2 човека от поддръжка и един за въвеждане на данни в информационна система. Станаха 3. И имаме 2, които всеки момент ги очакваме да започнат също с санитари и с хигиенисти, нови програми.
На всички работодатели, които наемат младежи по проект «Нова възможност за младежка заетост» на Агенцията по заетостта, ще бъдат покрити 6-месечните разходи за заплати в размер на минималния осигурителен доход по специалността и осигуровките за това. Ако наетите останат на работа и след този период на безсрочен трудов договор, на работодателя ще бъдат допълнително покрити разходите за социално и здравно осигуряване за срок от още 6 месеца. За обучение по схемата ще бъдат поети разходите за възнаграждения на наетото лице в размер на 90% от минималната работна заплата за страната и разходите за осигуровки за срока на обучение. Кандидатстването става изцяло онлайн, а попълването на документите отнема малко време. Няма ограничение на сферите на дейност и вида предприятия, а бюрократичните процедури са максимално скъсени, за да могат повече работодатели да отделят време и ресурси да кандидатстват по проекта.